С цялото вълнение около електромобилите и автономните превозни средства, изглежда времето на колите на бензин и дизел е отминало. Но тримата водещи на автомобилното шоу «Великата обиколка» не са убедени в това. Напротив, те мислят, че ревът на двигателите с вътрешно горене ще се чува още дълго по света. Трима мъже на средна възраст с развалени зъби, лоша физика и скърцащи стави обикалят около света и се забъркват в неприятности. Това е нашето шоу. Ние караме коли, които други карат, отивайки до магазина. Колите са едни и същи, но хората в тях са различни. Кларксън, Мей и Хаман стартираха втория сезон на култовото си шоу «Великата обиколка» на 7 декември по Amazon Prime. Това е шоу за коли, но също и поглед към света през очите на трима мъже, които са малко обсебени от колите. Някои бензинови глави се дразнят от нас, защото твърде често подхождаме несериозно към определени модели. Но нормалните автомобилни фенове харесват темите в предаването и по някаква необяснима причина и нас самите. Премиерата на втория сезон на предаването се забави заради зрелищна катастрофа, която претърпя Ричард Хаманд на състезание в Швейцария. За щастие, той се размина без сериозни травми, но трябваше да полежи известно време в болница. Смятам, че сме облагодетелствани от факта, че колите са такава интересна тема. Не е нужно да сте странни и ексцентрични, за да гледате шоуто. Ние правим такива неща. Ние сме типовете, които се държат необичайно. Обсебени сме постоянно от автомобилите. Спорим и се караме. Тримата водещи твърдят, че дори онези зрители, които не се интересуват от коли, имат мнение за тях. Шоуто отново залага на бързи автомобили, екстремни ситуации и солидни дози британски хумор. Let's do this properly. Come on.